изкривалище. Ей, щипки на рак. Страх ме е да вляза. Солни кристали има горе с неонова светлина. И това е, може би, най-красивия фонтан от всички. Има кон. Ай, стига, бе. Оп. Тук има животни. Това трябва да е магаре. Но някакво много интересно. Не, чакайте. Пуйка и кончета. По принцип могат да се яздят. Но Боби е много малък за тая работа. Мисля, че разгледахме всичко, седнахме, даже хапнахме.